Сериозно ли, бе? И хората, ако им хвърлят нещо, те идват. Идват, виж. Ма ти свикна ли, бе, човек? Ми свикнали с хора. Ма да не ми вземе телефона, че е мама. Тях не ги е страх от нищо. Те свикнат, като отиват години с това. Ей, бизоните и те идват на това. Сериозно, бе? Да. Ма наистина, те вече опитомени, бе. Няма ги не сбалат, те ги няма. Тя да има та. Тя ще отиде да. Само не му закапи ръчичката. Не. Трябва да се бъдат. Точно. Иди. Идва към мене. То мисли за ядене, да виж. Изправи се. Заръчно.